Здравейте! Вие отново сте с Поглед ТВ и със самотното предаване, което си няма име. Рано или късно то ще си има такова. Но нека да се занимаем с важните неща, които се случват навън. А според мен в момента няма по-важна тема от протеста на МВР, от протеста на полицаите, които два пъти подред блокираха Орлов мост. И имам да кажа няколко думи по тази тема, които може да бъдат да звучат крайно, които на места може да звучат леко цинично, но ви вярвам, че са искрени и че са продиктувани от това, което мисля. Представете си само. Преди много-много години в една далечна галактика, годината е 2013, а правителството на сатаната Пламен Орешарски предлага Делян Пеевски за шеф на ДАНС и парламента го избира. Политическото решение е взето. Хората излизат на протест пред парламента. И в същата тази далечна галактика, лидерът на ДСБ изведнъж казва, лидерът на ДСБ Радан Кънев изведнъж казва: лош сигнал е, ако протест преобърне политическо решение. Дали Радан Кънев от 2013 година би казал нещо подобно? Питам, защото Радан Кънев от 2015 година го произнесе по повод на полицейския протест. Той дори ги обвини, че са метежници, с което се вписа в какафонията на властовия страх, че се случва нещо, което никой не можеше да предвижи, да предвиди, нито някой да предскаже. И ми е най-интересно, че цялата крякаща общност, позната преди като протестъри, като един скочи срещу социалния протест на служителите в МВР. Историята обожава черната ирония. Днес протестърите дребнаво, злостно и слюноотделящо обвиняват полицаите във всички тези нарушения, които те извършваха ден след ден във виновното лято на 2013 година. Очевидно е, че те имат себе си за някакво небесно законодателство. Когато протестъри нарушават закона, това е праведно, справедливо и по евроатлантически извисено. Когато го правят полицаите, това е гаден метеж, опит за саботаж, въставане на корупцията срещу светлите граждани. Откъде дойде тази злоба? Какъв е нейният източник? Кое мотивира десетките гнусни и антисоциални статуси във Фейсбук, насочени срещу униформените? Защото никой не те кара да обичаш колективно полицаите, но тук нещата опират до битка за социални права. Простичко е като мозъчна клетка на летен протестър. Грантовото мислене обаче в България се парализира от ужас, когато се сблъска с реален социален протест. Социалното недоволство е единственият инструмент, с който кухите схеми на хранениците с чужди пари могат да бъдат покусени и пресушени веднъж завинаги. Заради това всички стипендианти на Америка за България вреснаха все едно ги колят, когато видяха, че служителите на МВР не искат и няма да отстъпят от своите искания. Очевидно това е последното спасение на давещия се българин. Щом няма партия, която да бдинат неговите интереси, той взима тази защита в своите собствени ръце. Вижте само колко цинични думи изсипаха организаторите на платени протести от миналото към служителите на МВР. Според тях полицаите били лицето на корупцията, били некадърни, невъзпитани, псуващи, гадни, били жестоки, маниакални, правили незаконни протести, гаврели се с демокрацията. Дежурният ибрикчия на повякващите евроатлантически ценности Лян Василев дори видя в действията на полицаите, цитирам, сценарий за дестабилизация на страната, подобен на този в Черна гора. Това е върховно малоумие. Само да ви припомня, неотразеният от медиите Черногорски майдан беше огромен протест на населението, който не иска страната му да влиза в НАТО. Тук полицаите излязоха със социални искания. Колко тесногръд капут трябва да си, извинявайте за думата, за да можеш да видиш прилика между двете? Колко точно оперирано социална чувствителност трябва да си, за да кажеш това? Тихомир Безлов, един друг анонимник от неправителствена организация, обяви, че протестът на полицаите бил опит за преврат. Къде точно този умник видя нещо превратаджийско в исканията на униформените? Да искаш запазването на социалните си права, вече за преврат ли ще се брои? Пред очите ни халтурчиците от фабриките за промиване на мозъци зацикниха в своите тези,
Защото се случва това, което никой не очакваше. Само няколко дни след изборния триумф на ГЕРБ се видя, че тяхната власт е колос върху сламени крака. Те нямат политическа опозиция, защото я смазаха и унищожиха, но съсловията едно по едно ще възстават срещу тяхното управление, срещу тяхната власт на вечното замазване на проблемите, срещу властта на абсолютния и безпринципен компромис, срещу властта на корупцията и празните приказки. Четох много репортажи в либералните сайтове, така наречените либерални сайтове, за полицейския протест. Всичките бяха написани в злостен и черен тон. Някой някъде много иска хората да не подкрепят униформените, а обратното, да ги мразят. Това е целенасочена атака. Протестът на полицаите освети и един друг проблем в нашето общество. Именно хранениците с чужди пари правят невъзможното да унищожат кълновете на солидарността в нашето общество. Идеята е всички да се настроят срещу протеста на полицаите, въпреки че това е самоубийствено. Днес ще посегнат на социалните придобивки на униформените. Утре ще посегнат и към вашите социални придобивки. Точно към вашите. Ще ви намалят отпуската или заплатата, пак в името на вечните български реформи, които май ще бъдат продължителни като една вечност и до никъде няма да водят. Деградацията на остатъците от социална държава не са в полза на никога, на никого, но има сили, политически сили, които имат алчен интерес всеки опит за социален протест да бъде смазан, стъпкан, усмян, защото това е последното истинско оръжие на бедните хора у нас. Това е последното истинско оръжие на тези, които се чудят как да платят сметките на децата си, сметките за учебници на децата си, да платят за лекарствата, да си платят сметките за тока. Друго е обаче, ако се върнем към красивата лъжа на уличните протести от лятото на 2013 година, тогава спомням си Калин Янакиев бе казал, че онзи протест бил протест на гнева на оскърбеното чувство за обществено-естетическа поносимост, а не протест на исканията. Онези се опитаха да превърнат протеста във вид перформанс, в безобидна кряканица без никакъв смисъл. А сега полицаите показаха онзи електрически заряд, който връща емоцията не от лятото, а от зимата на 2013 година, когато унизените от властта, тези, за които никога не се е предвиждало да излязат на улицата, всъщност излязоха. Със сигурност има корумпирани полицаи, но те едва ли са на протестите. Тези корумпираните имат пари и едва ли разчитат на социалните придобивки. Сигурно обаче е и друго. Има и много свестни сред униформените. И на тях ли да откажем солидарност? И към тях ли да се отнасяме с ирония? Аз не мога да го направя. Видях обаче, че властта е в паника. Видях, че Бойко Борисов мига на своя голям триумф, всъщност едно политическо джудже, което си е напомпало с медийни стероиди. И заради това, когато трябва да избира на страната на кого да бъда, на страната на тези, които са на улицата, или на тези, които са се окупали зад бюрата, аз нямам проблем със своя избор. И ми е жал за всички, които се колебаят.